Преди няколко месеца ме натовариха с задачата да обиколя 50-те не толкова популярни туристически обекта в България. Подходих с скептицизъм, защото колко е голяма България и 50 неизвестни дестинации всъщност ми се сториха прекалено много за размерите на страната ни. Всъщност, те се оказаха над 150, защото покрай тези, които ми дадоха по списък, излизаха минимум поне по още 2-3 и всичките си заслужаваха. И не говоря за дестинации като завода за асансьори, който се казва завод за асансьори. Говоря за места като крепостта Червен, като чудните скали в Дългопол, както и скалните манастири в Провадия. Говоря за село Брашлян или разходка с лодка по Велека. Днешната ни цел обаче надхвърли всичките ми очаквания. Естествено, заминавам за Родопите, но абсолютно никой не ме предупреди колко яко щеше да е там. Отивам към село Смилян на едно от най-готините места за екстремен туризъм за аматьори. Подводна пещера, скално катерене, тролей над езеро, както и люлка в планината, която е на над 20 метра височина. Смятай! Аз съм Яна Грудева, вие гледате мястото.bg. Както казах, отиваме към прочутото село Смилян. За него трябва да пресечете Смолян в посока Райково и да завиете малко преди да тръгнете към квартал Устово. Истинската ни цел обаче е намиращото се на около 10 км след Смилян село Кошница и пещерата Голубовица. В началото си мислех, че ще е пещера като пещера, но нищо не ми подсказваше това, което предстои. Всеки път, когато пътувам, взимам чужденци със себе си. Причината най-вече е, че говорят смешно български. Но това, което се оказа по-добро, дори и от шегите на техен гръб, е, че те гледат по-девствено на нещата, които им показваме. Ние сякаш сме по-свикнали с природата си и даденостите си, докато за тях е откривателство и по този начин прехвърлят ентусиазма си и към нас. Тяхното възхищение ни кара да погледнем с други очи на това, което смятаме за даденост. Добър ден, Масимилиано ми казвам. Аз съм италианец бизнес лидер. Имам фирмата тук в България. Аз живея тук повече от на 3 години, но пътувам в България от повече от на 7 години. Първата ни работа беше веднага да отидем към пещерата Голубовица. Но няма смисъл да ви разказвам за нея, защото още с слизането реших да изпитам Масимилиано на български. По-точно на четмо и писмо. Ето какво представлява тази пещера, когато италианец ви чете информацията за нея. Масимилиано, както виждаш, сега ще те заведа на поредното интересно място. Тук има много хора. Те също ще дойдат с нас, ще имаме гид. Но за да разбереш малко повече, тук има една информационна табела. Можеш ли да четеш на български? Добре. Видях нива природа. Дива природа? Да, нива. Точно така. Сега ще става все по-диво нагоре. Да. Ела да прочетеш къде ще те заведа. Отивам. Пещерна система Голубовица. Да, доста добре. Голубовица предоставява система от 4 пещери. Генетично и морфологически свързани помежду си. Те се намират на десния склон на Гарга дере Р. Река. Река. Р като река. Да. Есенска на 30 метри. Точно така. От съвременното речно легло. Голубовница един предоставлява малка пещера, свързана с водната пещера Голубовница 2. Да, значи това е Голубовница 1, Едно е с пещера Голубовница 2. Така, Голубовица 1 и Голубовица 2. Точно така. Тя представлява карстов извор, от който изтичат водите на пещерата Голубовица 2. Самият път към пещерата е не повече от 10-15 минути и си е направена екопътека, няма как да се загубите. Въпреки това, още от началото ни посреща Сашо, който е от местното дружество на пещерняците. Добре де, клуб по спелеология и екстремен туризъм Мурсалица.
Ако искате да изживеете пълноценно почивката си в тази пещера, задължително преди това трябва да се свържете с тях. Сега ще разберете защо ви посъветвах да се свържете с тях. Ако влезете в пещерата без екипировка, можете да се насладите на първите и 5 метра. Голубовица е водна пещера и изисква специални дрехи, за да направите пълния тур, който отнема около час и половина в двете посоки. Освен дрехите, трябват и лодки, но за това по-късно. Сега дойдохме на входа на Голубовица 2. Тук се оборудваме с такива бутуши, рибарски. Значи те ти стават. С такива жилетки, после с анораци. Слизаме долу за фенерчета. Също така раздаваме родопски чорапи на по-зиморничевите, защото вътре водата е много студена. И така, сега сядаме на тези скамейки и почваме да ви оборудваме един по един. Може ли два чифта родопски чорапи да помоля? Добре, може. Ти разбра ли сега какво е? Няма друго. Ти знаеш какво е това? Калцуни. Калзони. Калцуни, да. Той на италиански е калцуни, да. Точно така. На български е шушони и чорапи. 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 Добре, айде сядай сега и почваме. Домашна система. Така, сега другия крак ти. Другия крак ти. Това връзваме ли не? Да, един път с около глезена. Това е цел да не дойде вода или хигиенично? С цел да не разпространяват и да не прихващате гъбички. Ето през чорапи работи хваща ли се старата гъба? Чужди обувки като използваш. Не че нещо, но Сашо ми каза, че изглеждам добре, дори и облечена в гума. Сега вече започва купонът. Има малко ходене, малко газене, вода не пропуска, челниците светят, всичко си е стандартно, даже леко скучно, докато стигнете до лодките. В лодките пак се минава с водач. Сами ще видите, че на някои места скалите са толкова ниско, че дори при максимално лягане в лодката, те пак леко докосват бузата ви. Затова ви трябва някой с опит, който да предупреждава. Самото заставане в лодките е някаква странна поза от Кама Сутра, но е единственият начин да се мине от другата страна. Това място ще го преодолеем с тези лодки. В по-голямата част от годината това е затворено с вода. Туристите го наричат езерото с лодките, ние пещерняците го наричаме полусифон. И в момента може да се мине под ниския таван до другата част на езерото, около 35 метра. За целта трябва да легнем възможно най-ниско в лодките. Показвам сега как. Обръщаме се с гръб към лодката и сядаме на близки до вас борт. С едната ръка се отпорите на отсрещния борт. После плоснете дупките на дъното на лодката. Измивате бутушите от пясъка, изтръскате ги от водата и се завъртате над въздуха. Тягайте възможно най-ниско главата да ви е отзад на За да не ударим главата в камъка. Да. Когато легнете вие, завъртате краката към мен, към моите ramена, моите крака до вашите рамена и така един по един минаваме от среща. Моите крака до твоите рамена? Да. И от тук започва разходката. Много ми се иска да чуете и разговора, както и съветите на Сашо, но в пещерата се получава такова ехо, че нищо не се разбира от микрофоните. Изключително красиво е. Минава се през галерии, после през тесни места. На няколко пъти ще нагазите до над пъпа, ако сте манекенка над 1,70 м. Ако сте по-ниски, може и до гърдите. Това всъщност е най-яката част, защото водата сякаш вакуумира тази част от тялото ви, която е под нея. Наистина е много готино. Краката ти се чувстват като слайзове луканков салам в хладилната витрина. Обиколката приключва малко по-набързо, защото Масимилиано искаше да се облегчи по малка нужда.
Честна дума, направо бягаше на връщане. Въпреки това, купонът продължава и извън пещерата. Масимилиано, както името му говори за него, е италианец, чисто кръвен и то. Затова Сашо се зарадва да му каже, че следващата атракция се казва Вия Ферата. Масимилиано го преведе като релсов път и се чудеше как влакът, особено в България, е атракция. Нито името го изкефи, нито същността на атракцията, защото тя е скално катерене по стоманено въже. Италианецът тотално отказа да се юрне на това. Вия Ферата. Via Ferrata. Какво значи? Via Ferrata е това за влак. Всъщност, това скално катерене е направено възможно най-аматьорско и за абсолютно начинаещи. А това е повод да се замисля за формата си. Въпреки че изглежда, че се справям, на няколко пъти кълнах всичко, което ми мина през главата, че се навих на това. Но като казвам всичко, имам предвид от табелата за край на София до Байкушевата мура. Човекът отдолу, който прилича на мече, е част от екипа, а късите му кръченца хич не му помагат в това изпитание. Въпреки това, усещането е невероятно, наистина. Честно казано, тия хора нямат спирачка. След катеренето идва нещо още по-готино. Нарича се тролей и мисля, че в момента е най-дългият в България. Закачате на едно стоманено въже и те пускат над езеро. Маршрутът е около 160 метра и се развива към 50 км в час. Притесняваш се дали тук ще те хванат добре, защото ако не те хванат, падаш в ръката. Това да видя ли? Въпреки че аз, нали, видя къде се катерих. И след катеренето, тук малко една идея ме е страх. И мене ме е шубе за хващането. Ама там долу ще чакат 3 жени. Разбра ли ти това? 3 жени? 3 жени ще чакат долу. Окей. Ако се пуснеш, това ти е наградата. Няма да те чака храна и мекици. 3 жени. 3 жени. Да. Няма храна. 3 жени. Да, ако си гладен, кажи, може 3 баници, 3 мекици. Или 3 жени предпочиташ. Ти да няма да се пуснеш сам сега. Само 3? Това беше всичко от тролея. Отново сме в началната точка, а тази пътека от 10 минути се взима за около 20 секунди по въжето. Само че това не е всичко от атракциите. Заклевам се, има още една екстремна атракция. Тия хора ще ме сбъркат. Няма да се очудя, ако след тази атракция накрая дойде една птица рух и ме сграбчи и след 10-минутен полет да ме увие в телешка кожа и да се грижи за мен като за собствено дете. Това, което следва, определено се харесва на Масимилиано. Тръгваме към крепостта над село Кошница в местността Калето. Отварям скоба. Калето означава бойно укрепление на високо. Затварям скоба. С Масимилиано още нямаме представа какво ни очаква, но се радваме, че е на високо. 15 минути бъхтене по ултра баир си заслужава. Гарантирам ви. Атракцията се оказа най-странната люлка, която съм виждала през живота си. Въжето е закачено горе за скалата, пускаш се по наклона, а в най-високата точка си в короната на дървото и се люляш на около 25 метра височина. Лично за мен това е изживяването на сезона. 1, 2, 3.
Стига толкова атракции, време е за малко култура. След като минете през тази пещера, ще излезете на крепостта Кошница. Оттам, както биха казали в Атлас през 78-ма, се открива невероятна гледка към гърдите на широкополата Родопа планина. Крепостта е построена около 6 век, някъде около Юстиниан Велики. Това е същият, който разрешава подкупите като си последен курс в Магнаурската школа. Сигурно за това го наричат Велики. От толкова преживявания, от толкова катерене, на човек му се дояжда. Слава богу, ние сме съвсем близо до Смилян. Вземи този смилянски боб, след него Масимиляно искрено се сърди на майка си, че не го е родила в България. Чува ли си за смилянския боб? Веднага трябва да се поправя, защото той е смилянски фасул. Знаеш какво е боб? Да. Ял си боб, обичаш? Аз знам, че смилянски боб са най-добре боб на цяла България. Така, да, той наистина е най-вкусният боб. Оказва се обаче, че може да ядеш смилянски боб само единствено тук. И всичко, което виждаме ние по магазините из страната, е фалшиво, така да се каже. И ето, нереално смилянски боб. Нереално, да. Знаеш защо? Защото тук го съдят заедно с картофи и с тиква. Тиква? Да, заедно с картофи зелена и с тиква. моля, в градината. Да. Не зелена, такава... Жълта. Жълта тиква. Да, плюс това техния боб, той увира много по-бързо от обикновения боб. Естествено е много по-вкусен. Има много финна люспа, която по никакъв начин не ти е неприятно после на коремчето. Сега, както виждаш, смилянския фасул става много бързо. Той е в традиционен родопски съд, когото наричат бака. Леко. Ако искаш си писи, нещо, което аз би трябвало да направя. Както виждаш, сърмички съм ти направила. Постни сърмички. че ми се слюмчува така устата. Постни са още малко сошче, ако това е за мен. Постни сърмички с ориз. Тук имаме клин. Ти вече си ял клин, знаеш какво е. Този специално много ми се получи вкусен. Честно да ти кажа. Благодаря ти. Ето си писи на тебе. Ще дам аз лъжички. Това вчера съм квасила овче кисело мляко. Оня ден издоих овчиците. Направихме много хубаво се получи. Аз много не си падам по овчето. Овче мляко. Овче, да. Ама знам, че на тебе ти харесва. И затова реших овче да направя. Това, което е тук, се казва халва. Как се казва? Халва. Халва. Да. Ти ще пробваш халвата. При тази халва по-различното е, че е с царевично брашно. Ще пробваш ли сега смилянския боб да видим как ми се е получил фасул, да кажа? Фасул. Да. Не боб, фасул. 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 Ядем фасуля. Ядем хубав. Вкусно, нали? Ял ли си толкова вкусен боб? Толкова вкусен боб. Ял ли си или не? Да. Да, ял си. Да. Браво. Помням си само години, много години преди. Преди много години? Да. Може би втора пътя, че ние сме в България, в София. Когато за втори път си в София? Да. Една симпатична ситуация. Мисля, че е симпатична. Симпатико. Симпатика. В ресторантата аз и мои приятели попитахме за едно свободно място. Маса. За маса, да. И
Попитахме до сервитьората. Може би тук сервитьората не говори, само с глава правя не. И там не. Там не. Ами, какво можем всяка. Аз ви кажа какво предпочитате. Защо ние не че в България така с глава и с да, така не. Мисля, че само в България. Това на всички чужденци им прави впечатление. Да, е трудно. Симпатична ситуация, но е трудно за нас. Чужденците да свикнат. Да, Аз как правя да? Да, не. Така ли е правилно? Да. Да. Да? Не. Така, да. Как е така, боба? Вкусен ли е боба? Да ли е боба? Да. Боба, смилянския фасул е да. Да. Истинско да. За мен, да. Какво най-много ти харесва в България? Храна. Не. Не, какво? Кажи честно, какво най-много ти харесва в България? Честно. Честно? Truly. Какво най-много ти харесва в България? Не разбирам. What do you like the most in Bulgaria? But I want you to be... What do you like? What do you like the most here in Bulgaria? Be honest. I answered to you first. Okay, again. Nature, women, and foods. В последователност как са? Кое е най-много? Жените, храната или природата? Кое ти е топ, номер 1? Труден въпрос. Може би сещаш какво отговор търси. Всичко. Браво. Това бяха ултра снимките на мястото .bg. Няма да говоря клишета за това колко се помадрява от пътя, колко уравновесен е човек след като го е минал и бла-бла. Но наистина връщането след такъв ден е свързано с комфорт, какъвто рядко човек изпитва. Просто нямаме време да обърнем специално внимание и на уникалния музей на Боба, който е в Смилян. Там има картина, в която всеки, който желая, може да добави едно зрънце. За съжаление, трябва да кажа чао на Родопите.